И за това като хора, като човешки същества, трябва да си дадем преди всичко сметка за неговата ефективност от една страна добре, но за границите на неговото приложение от гледна точка на интересите на човечеството. Това е големия въпрос и съответно етичните стандарти, за да не се обезличи човека и твореца. Не знам дали сте запознати, за първи път се връщат квесторите в големите университети от бакалавърната лига. Защото е било въпрос на чест да не преписваш, да не използваш материали, ако не посочиш коректния източник. В момента изкушението е толкова голямо, че се налага да се връщат към практики, които са били забравени миналия, дори по-миналия век. От 135 години в Принстън връщат квесторите на изпит. Така че това е заради навлизането на... В Лайпциг имате ли квестори на изпит? Да не знаеш, нали си от Лайпцигския университет? Не. Добре, да Потсдам, не да речем. Имате ли квестори? When you get examinations, you have some people that look at the students. Observe. We have him in Stockholm. In Stockholm, very good. Имам. Какво става? Неприятно има, не се разберем. Хубава работа. Вашия предмет е конференция. Виждате, нали, нещо, което на пръв поглед изглежда така много елементарно, но то има значение за качеството на образование. И затова откривам настоящия форум. Благодаря на всички присъстващи за това, че сте се спрели на подобна тема. На добър час на форум. Благодаря ви.